Ден 6 в Мароко и честно казано тук вече стана съмнително. Посетихме филмовите места, където е сниман Гладиатора и много други известни филми. Насладихме се на улична храна, която ни увериха, че е традиционна. След това разбрахме, че ще ни струва 3 пъти повече, защото все пак сме туристи. Ще пренощуваме в сърцето на най-опасния квартал в Мароко. Както ще направим и рум-тур на това опасно място за спане. Ще минем над 8 часа път в тази дива държава и ще видите неща, които аз не съм предполагал, че може да ми се случат. От това да подкупваме полицай, до това да се изгубим в центъра на този град. За това остани с мен до края. All the people, come on! La splendeur orientale, le soleil du Marrakech. Je t'adore, je t'aime. Гошче, ще жениш ли, бе? Я ми кажи за добро утро. Чайте хора да ви покажа каква ни е романтична спалнята. Само дето спахме двама мъже на нея. И цялата романтика се изгуби. Това шкафче направо си го вземам за вкъщи. Това е много готина идея. Кожено шкафче. Е, сега май ще ходим да ядем тук, в принца. Мисля, че отиваме да хапнем и ще видим какъв е плана. А вие през това време да се абонирате за канала. За месо ли? Ще става много лесно се реже месо, някакво се просто. Как за да стои то? Това е нож, бе? То това е нож. Е, така. Това ще е падне в моя багаж за Пловдив. В този град за първи път виждам вече да има тераси по сградите. Там има тераса, там има тераса. Гледай. Ето Пак са вътрешни. пак са вградени, да. Не излизат, няма изпъкващо нищо. Да. И виж покрива на оная бялата, как просто свършва е така в нищо. Какво е така архитектура? Много грозна архитектура, все едно съм в Майнкрафт, човек. Малко да се стегнат. Последни, а първите? Бе, аз си взех. То, защото започва от 8 половина. Давайте, за какво да се буди, аз станах. Еми хора, какво му да очаквате от нас? Объркахме ресторанта. Тук е бая по-добре. Как пилешко за закуска, бе? Ама не си знал пилешко, няма да... Ало, тук е леко бъдете. Мале, хората за български хора са го правили. Много е ниско. Пак последната сме романтични, романтичната четворка. Сега ще скъсам. Изчезвам, бе. И пак побългарихме процеса. Е, това сме българите. Качихме се горе и разместихме целия свят. Аз казах, че това кафе ще източи мозъка, бе, човек. Ще ми източи една. Някой намери ли превод? Да, Таки ще... Кой ще става много добре. Някой много акробатично ще ми. Аз бих вчера, дали да се освинихме малко на вчера? Бах, аз повече никога няма да съм в една стая с вас, бе, човек. Това само пардящи кочи от всякъде. Чао. Вече официално ви казвам по-шилото добро утро. В момента е 9:30, хапнахме, закусихме. От сутринта с някакви просто си изтърпяхме, няма проблеми. Така че чакаме Рашко да дойде. Днеска реално се прибираме в Маракеш. Вече е 6-ти ден и по програма имаме още 2 нощувки, които пак се прибираме в Маракеш. Ходим за най-големия пазар за аргамово масло. Имам поръчки за аргамово масло, така че трябва да го търся това нещо. По пътя ще минем там, където са снимали Гладиатора. Моят любим сериал Бягство от затвора. Майкъл Скотфилд, където беше в 6 сезон, реално последния. Беше в един затвор в Мароко. Е, тук е този затвор, където са снимали сериала. И като по пътя към Маракеш ще минем през най-високия път изобщо в Мароко. Easy N Тишка. 2260 метра, което е за път супер много на такава височина. Ще видим там какво ще има. Отново ще обикаляме, както в първия клип съм почил, ако сте огледали, ако не ще цъкнете тук. И утре идва най-чакания ден за мен, да отидем на океана. Някой ще кара църв, ние ще видим, защото си е бая студенко. Не много ми се кара. Така че... Е кисела. Да. Desert, that is the one we had used it like our nomadic. Sugar? Yeah. That one? It is for makeup. Ура, човека ни направи много стабилна реклама на хилените. Са много хубави.
Сватбения килим да ви покажа. Това е сватбения килим. Уникален. Стара африканска пушка. We need to do everything together. Тоест, пипите за And някой then друг with the сега. beginning of the work and end of the work. Maybe it's too much for me then. No, you can pay with card. No, it's too much. It's a lot of money for Yeah, me. because 250 euro, that's a lot of money. Дойдохме на центъра. Тук изглежда много яко. Чай, ще ви покажа. Защото всички са ми enemies, брат. Аз съм соло. Е, тук е много готино. Тук ли е това филмовото студио? Добре. Значи това не е музей на киното. Гледай кучето говори арабски. Ассаламу алейкум. С тези коли са снимали тук бая филми, тук е паркинга. Его, my brother! Спряхме на някаква гледка по пътя. Рашко наспря тук, ама там... То тук няма нищо ново за гледане. Хора, пристигнахме тук. Как се казваш този град? Казбах. Гошо! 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 Как се казваш този град? Да кажа на хората. Ние пристигнахме в този град, нямам си идея. Тук са снимали филма Гладиатора, Джеймс Бонд и там. Одисей ли бе? Отиваме, там хора изненадаха ма. Казба е семейна къща, Актара е крепост. Той е град с крепостна стена, или така да го кажа. Този град, както и приятеля на Решит каза, е бил по средата на пътя за керваните от Маракеш до Мали, Тимбукту. И са пренасяли злато, роби, сол, камъни, такива, не камъни, ами маниста, слонова кост. Но златото е било доста основно, защото в Мали са добивали златото и тук е било пътя, нали, на керваните, за да го продават след това. Да е основан от фамилия, не държавен град или нещо, ами целият град се контролира от едно семейство. Това е биг мафия, кама. Защото ти като тръгнеш от София до Бургас, ще го... Точно страноприемници за керван Сарай се казва. То те КТП-то в Пловдив, нали? Его и мола, отдолу. Его ТП-то, его Марково ТП. На нас майничките тук. Между другото бих си взел една камила за... Мале, тук няма разминаване. Тази стълбичка как ще разминава толкова хора, не знам. Гладиатор двойката ли снимам тук? И Джон Уик. Гладиаторите са уникални. Колко филми са снимани тук? Гладиатора, Гладиаториницата, Гладиатор двойката. Сенека е доста интересно, защото е учител на Марк Аврелий, който е... Къде е този Сенека? Да, ето го. Ван Дам. Игрите на троновете. Индиана Джонс, най-големия. Попаднах, това няма да се размина. Чухо е. Не знам, ама с моята клаустрофобия тук е тегъл. С тези гробници тук. Не съм позикал. Пиши, че това е женска къща. Изпъде да се? Не става, бе. Знаете ли, че отгоре минават хора? Оле. Реално вишак, тавана не е прав. Не, той е пропаднал, човек. Различна височина има в различните части от стаята. Това пълно скотки, не знам дали виждате обаче. Няма мишки със сигурност. Знахме къде е гледката. Те стълби почва да подават. Тук е друго нещо. Става още малко до върха. Там е сниман Гладиатор.
някъде долу беше. Доживяхме и до финала. Тук е имало и Много ми е интересно те ходят дали получават някаква заплата, постоянно да седят да свирят. Да пеят. Примерно нашите свещеници имат заплати. Не получават, ама не като нашите да грабят. Освен нали най-големи. Брат на Смолен, митрополията идваше с А8 чисто. Да. В Пловдив знаеш къде живее? Да, бе, горе на тепето. Да. Все едно сме си на тепето в Пловдив, така че слизаме надолу. Отиваме да ядем. Буквално тук хората си правят тухли, не ги внасят. Виж как ги остават да изсъхнат на слънце и тогава. И може би това е кирпича, с който Да, укрепяват. ето кирпич. Еми дойдохме на другия връх. То реално сме по-ниско от там, където бяхме, защото ние бяхме там горе. Бен, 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 бен. Бен, бен. Ай, ти пък. Аз си хванах шортката. Това е кончето, бе! Аз имам опит. Мусала 2. Снимам го. Ей, имаш баланс обаче, не тръгваш с мен да умираш. Таман казах и тръгна. Виж, че какво е турист да има здравна застраховка за 30 бона. Изобщо не го интересува. Ето на къси гащи. Няма стане положението. Случко, двамата къси гащи, ние умряхме. Жега ни беше. Какво? Плажния гладост, нали? Брат, между другото Фермин е любимия актьор от новите съседи. Хора, само това не бяхме яли. Пиле, пилешко филе, вътре доматен сос и отгоре пудра захар. Смятам, че си добър и Аз съм един много позитивен човек. То се разпадна малко, ама... О, гледайте сега, гледайте. Така. Бонус. Бонус. Еми нищо, нормално да има бонус. С косми и с пудра захар. Я да имам десет. Аз да дойда в Африка и чинията да е едно към едно с моя. Едеш солено пиле с пудра захар и с канела малко тегло. И то. И десерта някакво замразено желе като камък. Дайте научи десерта да си 1 до 10 получавам 0. Вчера сме на разшитли всички категории. Какво има вътре? Планинство? Ама сериозно ли са? You don't know this is mountain. Yes, Do you know? I to tell you. I know. I to tell you. It is. 10 dirhams now. Oh, really? Yeah, pay. Okay. Pay. Everything is paid here. Ната Атлас, добре, тук се отбелязахме, мога да продължаваме. Питам кой е съгласен с дори да е нещастен. Кой те познава всеки миг сега. Айде хора, са пак хотел номер 5. Да, Мидина, където и да ходим няма отърване от нея. Така че оставим багажа, ще се включим да видим какъв ще е новия ряд. И аз както и казах, че ряда е като затворено, да има банкомат. Затворено пространство, не само хотелче, а цялото пространство на нас. Днеска вече е предпоследен ден, така че може да се настроим спокойно и отиваме да ядем бургери от Камила. Значи хора, настанихме се в ряда. Сега ще ви покажем за какво нещо става въпрос. То е огромно, следно сме ги гледали в къща на Big Brother. И тук странното, че човек има над 10 тая със сигурност. Навсяка има пешки, бая топличко. Много красиви лампи, гледай какви фенери. Да, виж. Тук са тези картини, където ги гледаш между другото. Тук не знаем какво има. Ориенталски лампи навсякъде. Между другото хубавото е, че се сложи пешка, защото вчера където спах. Не вчера, по-миналия ден беше известно. Тук е кухнята. А това между другото го показваме за всички общо, като някаква къща на Big Brother. Виж колко всичко е някакво старовременно и изведнъж имаме една модела.
модерна пералня тук. Добре, тук е готино. Сега ще отидем на най-странното нещо. Сега ще отидем и стаите, разберете за какво не става въпрос. Откъде се качваме цели? Ами, има един начин да разберем. Айде да видим. Тук между другото е супер опасно да си пукнете главата някъде. Но важно е да кажем, че не всичко тук е такова, каквото изглежда. Там, където виждаш стълби, може да се окаже, че отиват до туалетна. Да. Аз за първи път съм на такова място. Сега ще започнем от нашата любовно гнезденце, където спим с лъчката. Това се води тройна стая. В смисъл, не знам кой е наказан, трябва да спи в този ковчег. Ето така. Брат, той чак депресиращо е. Гости, като се събудиш, брат. Той чак депресиращо. Така ние ще спим тук. Излежа малко кофти. Тук има опасност да ме греби тока през нощта. Изключих контакта на живота. И от тук нагоре се качваме в една розова стая. Ще я покажем като се качим горе. Сега ще разгледаме ще разгледаме стаите на нищата. Може да кажем, че много от стаите са с някакъв тематичен цвят. Да, всяка стая си е някакъв. Тук има човек, няма влизане. Всяка стая си е Лични данни. Да, тук се случва работа. Това е по-цивилизована стаичка малко. Та е най-красивата стая, май. Да, готина е. Тук с Стеф и Ева. И тук има баня. Ела да видиш тая. Ама баня. Оле, това тук да няма ще влезе да скъпи според теб. Според мен... Гледай, малко муха олетка. Ами не... За посещение тази баня. Сега ще качим по третия етаж. Тук гледката към първия етаж. Да. Тук между другото му събираме едно съвсем спокойно 30 човека. А ние сме само 10 и не можем да се намерим. Това в България ще е някаква вила от цената на еди колко хиляди на вечер между другото. Ще я винаги пълна. Цяло тук се случва тапанка с нагоре, че от тук ние се качваме реално в нашата туалетна към нашата стая. И ето фантасмагорията. Влизаме в туалетната е банята и няма врата. И всичко е изцяло розово. Обаче няма врата. И буквално тук ще има момичета в тая стая. И когато момичета влезнат в туалетната, и пак може да е по патници да се къпи. Но тук... Момичето влиза, няма дръжка, изненада. Но тук има втора туалетна. Да, се случват някакви работи. И стигаме до... Това даже не е руфтопа още май, нали? Не, това е последният етаж просто. Да. С стаите на момчетата. Те между другото са пая хубави, намазаха с стаите. Много възглавници имаме. Това е на горската. Горската шестоглава ламя. Всяка ламя. Обаче банята е много готина. Някаква много интересна. Това вътре ли е? Или това е нещо на гощо? Да го отвори ли? Хайде. Сега се хоче нещо. Ще ли бе? Но и в стаята също няма да гледаме. Абсолютно, син стая. Аз се чува и тук вече е руфтоп. Сигурно през ден ще е брутален. Да, ще го снимем тук. То ние сме тук 2 вечери май, нали? Точно така. Завършваме с стил. Да, ще сме направили готино. Фенери всичко. Виж какво има човек. Ако решиш си има котонче, всичко да си готвиш тук. Казвай котончета, гледай какво става керамика. Мале, тук е най-добре. Газарска мивка. И черешката на тортата. Отворен кемев. Вижда се джамията, човек, тук даже. Да. Сега няма малко. Оле, виж какво има тук шезлонги. Тук има шезлонги, може да си лежите. Отворената баня се едно сме в бади. Виж? Кога може да чекираш? Кралска баня. Ще се видим на камилските бургери. Така цяло. Много добре. Що сме близко. Скоро идваме в някакво ресторанче да хапнем. Изглежда добре. Те са седнали по средни. Много добре изглежда. Много добре. Да. Може би светиш с фенерче, за да го снимам. Обаче фалафелите имаш много добре да ти кажа. Да. Той е гиза. Окей. Thank you. Ай, се так. Той не знае. Хора, хапването изглежда топ. Това е кускус, нали? Спираш към. Хора, това беше за днеска. Ако ви харесал клипа, ви си знаете да се абонирате за канала. Ще се видим пак.
Кажи на хората се абонират за канала. Те не се абонирайте за това. Въобще не се абонирайте никога даже. Живота ви. Това е най-голямата грешка, че в момента го гледате този клип.